Часът на Габрово. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък от 10 часа и 10 минути. Повторение на следващия ден от 0 часа и 6 часа сутринта. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Здравейте, часът е малко след 10, а датата 11 декември. Вие сте с Часът на Габрово, съвместното предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Аз съм Мария Радойчева. В предаването днес предстои поредният епизод от рубриката На чисто в Габрово. Ще ви разкажем за една трудна и кръстопътна житейска ситуация, която обаче е намерила своят начин да се бори и да живее. Ще поговорим за животозастрашаващата зависимост, за непосилните трудности и ежедневните битки, които зависимият човек води, за да живее на чисто. В интервюто ще научим историята на Станислав и Илия. С тях ще говорим честно и откровенно за зависимостта. Ще научим и за подкрепата, мотивацията и успехите. Разговорът предстои, а до тогава останете с нас и актуалното от общината. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Вие сте с Часът на Габрово. Предаването днес посвещаваме на поредният епизод на рубриката На чисто в Габрово. По този повод моите гости вече са в студиото. Това са Станислав и Илия. Казвам им здравейте и добре дошли. Ще ви помоля като за начало да се представите с няколко думи. Микрофона давам на Станислав да каже няколко думи за себе си. Здравейте, добро утро първо на всички слушатели. Казвам се Станислав, на 28 години съм, родом от град София. И от колко време си в Габрово? От година и 2 месеца почти в Габрово. Ставаш все повече габровец. Да, може да се каже. Илия? Да, добро утро на всички слушатели. Аз съм Илия Несторов от град София на 19 години. От една година ще я направя утре. Съм в Габрово и аз. Така ли? Утре имаш празник, една година габровец. Една година габровец. Поради този факт, така че пазих честota една година. Познавате ли се от преди това или сега се запознахте, идвайки тук? Запознахме се, идвайки в центъра. Той беше един от първите хора, с които така имахме някакъв контакт, някаква допирна точка и мисля, че изградихме едно много добро приятелство за сега и се надявам да го задържим и напред. Как ви се стори Габрово така на пръв поглед, когато дойдохте в нашия град? Хайде, Илия, че започна. Честно казано, Габрово така ми беше много симпатичен град. Свикнал съм в големия град София, но в крайна сметка си дадох сметка, че е спокойно, че хората са по-учтиви, по-доброжелателни и винаги се отзовават, когато има нещо. Станислав, на теб как ти се видя Габрово? Ти все пак си в година и повече, малко, няколко месеца. Да. Ако трябва да бъда честен, на мен също така първоначално ми беше малко скучно, просто съм свикнал на динамиката в София, но пък от друга гледна точка, сега като помисля, да знам, дава ми едно спокойствие и така се чувствам много добре, много спокойно, няма го това напрежение. Може би това е важно и за процеса на лечение, през който сте преминали. Сега ще отворим дума и за това, защото тази рубрика създадохме именно с тази цел да разказваме истории и да помагаме на хора, които тепърва минават по вашите стъпки. Станислав, как разбра за Свети Илия, за терапевтичния център, за как въобще, в кой момент разбра, че ти имаш нужда от тази подкрепа? Ще започна с това. Така, аз имам дълги години употреба, 12 години, даже би го нарекал за употреба. На какви вещества? Наркотични вещества, амфетамини, метамфетамини, алкохол, хазарт по-малко. Може би 10 от годините, които минаха в употреба, не си давах ясна сметка, че имам проблем. Последните 2 години така усетих, че наистина имам нужда от помощ, че не мога да се справя сам. И така, с един мой познат, който имаше познат в центъра, каза ми, питаме дали искам да отида, аз разбира се съгласих така бързо и така се случиха нещата при мен. Така постъпих в центъра, изкарах си горе престоя, сега съм вече на втория етап и така се боря. Трудна ли беше битката?
Ами да, не е лесна, не бих казал, че има нещо лесно в този живот. За мен поне беше трудна, така сблъсках се и с мои черти от характера, които така са непознати. Сблъсках се с чувства и емоции, които преди това съм ги преживявал, нали, с употреба, сега на чисто. Но така се опознавам все повече. Но така виждам, че мога и без тези вещества и без тези работи. На моменти, разбира се, още ми е крехка, нали, чистотата и на моменти все още ми се иска, но надявам се с времето това да отмине. Не е лесно, разбира се. Със сигурност не е лесно. А Илия, при теб как се случиха нещата? Ще помоля малко по-близо до микрофона, само така, за да те чуваме добре. Нямам толкова дълга употреба. Моята употреба започна на 14 години и моята употреба паралелно е на хазарт. Това просто се бях закопал наистина много. С много пари дължах, на много различни хора, на фирми, на лихвари, на кредиторски фирми. И ходех при една психоложка. Тя така ми го препоръча това место. Каза, че има познато момиче, което е минало през това лечение и се е оправило. Нали? Има някакви години чистота. Препоръча го, аз разбира се не исках. Кой иска? Ти си бил на колко? На 18 години? На 18, ама ги навърших. Да. Трудно беше да взема това решение, но в крайна сметка разбрах, че или ще си дам шанс да се излекувам и ще си продължа така да имам семейство, или просто ще прекратя взаимоотношенията с моето семейство и се оправям както мога и сигурно ще да свърша в някоя канавка или някъде с още много хиляди левове борчове. И да, аз излезнах преди 4 месеца на втория етап. Трудно ми беше горе, но в крайна сметка и аз така си опознах качества, които бях заличил с употребата, чувства, емоции, които, както каза Станислав, чрез употребата съм ги живял и не съм си дал сметка, нали, че не знам за какво става на въпрос. Тоест, твоята зависимост е била към хазарт и не си опитвал вещества? Не, опитвал съм марихуана и то не, и там съм злоупотребял бая. Алкохол съм употребял, но не мисля, че съм зависим към него. По-скоро е хазарт на твоята зависимост. Много, да. Какво би казал ти? Ти си изключително, в моите очи си още дете, наистина 19 години. Да. Какво би казал ти на младите хора, които сега са на 14, 15, 16 години? Също ще попитам и Станислав след малко, но от твоята гледна точка, понеже ти си много близо все още до тях, чисто възрастово, какво ще им кажеш? Аз бих им казал изобщо да не се лъжат, нали, че от това могат да изкарат пари, бързи пари. Мене най-голямата ми загуба беше първата ми победа, а именно това да обера няколко мои приятели на карти и това ме подлъга така и отпочнах от 10 стотинки и стигнах до много пари на чип, което не е окей. Не препоръчвам на никой да мине това, което минах аз. Със сигурност това е много тежък период, много тежка битка. Знам го, виждам го в очите ви. Станислав, ти какво би казал? При теб зависимостта е била дълго време. Лечението е още по-трудно при такава дълга зависимост. Да, така е. Аз бих казал, нали, наистина никой да не се подлъгва, просто без значение каква е зависимостта, дали ще е хазарт, дали ще е алкохол, дали наркотици. Така, доста дълго бях оставен това нещо да ми води живота. Бих казал, че живеех непълноценно. Нали, имах си приятели, които останаха така верни, но и отношенията ми се промениха с близките, и проблемите почнаха да се трупат. Може би като съм почнал, съм си мислил, че е много готино, нали, че съм голямата работа и така нататък, но всъщност не е точно така. Когато си почнал, ти също си бил дете. Ти не си имал 20 години. Ти си бил на 16-17, нали така? Първата ми употреба, бих казал, че може би е била към 13 годишна възраст. Нали, опита, който съм опитал така за пръв път. След това вече на амфетамина започнах може би към 14-15 годишен. Но много бързо ми се разви моята употреба, много бързо стана така и зависимостта и много бързо се промени към злоупотреба. Тогава ми беше хубаво, разбира се, не си давах сметка, но съзнавам, че до голяма степен си провалих живота, така и проблеми. Здравословно не знам до каква степен.
Със сигурност много други проблеми са се появили покрай това нещо и със сигурност лечението е станало по-трудно, ако е било, си започнало по-рано. Въпреки това, аз така към вас много пъти са ми гостували други момчета от центъра. Вие сте големи герои, защото знам, че преминавате през много тежки ситуации. Това не е лесна ситуация в никой случай. Лесна би била, ако никога не сме стигнали до нея. И целта на тази рубрика е именно тази. И ви благодаря, че си разкривате тук душите и говорите толкова искрено и честно, защото нашата цел е младите хора да чуят вашите истории и никога да не посегнат към вещество, хазарт, алкохол, по начина, по който това да преобърне живота им. Много неща казах и аз. Ще продължим разговора след няколко минутки, защото сега е време за малко музика, след което ще поговорим още какво предстои от вашето лечение и как виждате бъдещето си напред, но нека сега чуем една песен. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона. Вие сте с часът на Габрово. Връщаме се в студиото на предаването, за да продължим поредният епизод от рубриката На чисто в Габрово. Моите гости тази сутрин са Станислав и Илия. Те разказаха част от своята история, свързана с зависимостта и така лечението, през което са преминали. И двамата в момента са на втория етап. Какво включваше тази година преди това? Какъв процес преминахте? Кой ви помогна? Какви хора работиха с вас? Кой ще? Станислав? Вие да дойдем в центъра? Не, вече като постъпихте в центъра тази една година, която вече е отминала. Да, консултантите, терапевти, оказват много голяма помощ. Те са хора с опит. Консултантите, които са с личен пример, които са минали по този път, горе-долу знаят кое е правилното за нас, кое не е. Те знаят и какви вътрешни битки водите. Те са били във вашата ситуация и може би това много помага. Да, със сигурност помага. Имате ли подкрепата от семействата си в момента? Да, аз влезнах буквално заради тях, аз го казах по-рано. Така, може би първите 2 месеца не си дах сметка, че това ще ми е полезно на мене. Го правих, за да мога да им замажа очите, едва ли не. Но в крайна сметка не разбрах, че това ще ми е от полза и аз така ще добавя към Станислав не само консултантите и терапевтите, ами като цялата група. Това е нашия регулатор и без групата аз лично нямаше да успея, не знам за него. Така, той може да си каже. Да, съгласен съм с това, което казва Илия. Да, също получавам подкрепа, получавам помощ от нашите. Разбира се, не вярвам да има родител, който да не иска, Няма такъв родител. Няма такъв родител. Да, добре. Така че бориме се заедно и правим всичко възможно. А вие помагате ли сега, след като вече сте на чисто от доста време и ще го задържите това на чисто, нали така? Да. Помагате ли на някой друг? Да, се стара да помагам на по-новите резиденти, които са по-скоро постъпили, на хора, които са излезнали дори. Там сме много сплотена група навънка. По-малко хора сме, но пък сме по-сплотени, повече споделяме и нямаме задръжки един от друг. В смисъл, не се криеме нищо. Това е важно, да бъдем искрени, особено към хора, които знаят през какво преминавате и могат да помагат. Аз в музикалната пауза тук разменихме с вас няколко думи и от предишните ми разговори знам, че когато започне един зависим човек, когато започне да помага на някой друг, това е една голяма, важна част от неговото лечение. Така че виждам, че вече го правите и това е добър знак. От тук нататък с какво ще се занимавате? Какви са интересите ви? Ще останете ли в Габрово, като приключи лечението? Аз мога да кажа за мене. Аз, както излезнах, записах се да си изкарам шофьорския курс и съм много доволен. Тази седмица ми мина последния изпит. Честито! Значи вече си шофьор. Браво! Да, но още нямам документ. Така мисля да започна да се занимавам. Преди имах интерес към строителството, но в крайна сметка горе придобих умения и качества, които са ми много интересни, имам много голяма мотивация, именно готварство
мисля да се запиша, да се обучавам. Главен готвач да стана в един ресторант в Габрово. Чудесно, супер. Имам желание за сега. Какво предпочиташ да готвиш? Десерти или основни ястия? Основни ястия. Основни ястия. Станислав, ти как виждаш за напред нещата? Значи аз също имам доста планове, но на този етап така съм ги оставил, както се казва, на стендбай. Просто има неща от миналото, които ме преследват. Чакам да видя какво ще е развитието. Ако всичко е благополучно, ще си остана на този етап в Габрово, поне още може би една година. И така ще видим какво ще стане. До момента няма как да знам какво ще се случи. Разбира се, аз ви пожелавам да затворите вратата на грозното минало, оттам да си оставите, разбира се, хубавите неща, които са свързани с любими хора и така хубави емоции, но тук нататък да продължите натам, на където виждате своя път. Радвам се да чуя за кулинарията на Илия. Ще се радвам да го видя и в така новото му амплоа, като мастер-шеф. Ще трябва време обаче. Ще трябва време. Така е, разбира се, нали знаете девиза на Габрово, любов, труд и постоянство, така че тези три думички са много важни. Добре, в финала сме на предаването. Днес какво за вас е Габрово и какво бихте пожелали на габровци за предстоящите празници? Сега минала е година и малко вече, откакто сте в нашия град. Познавате по-добре габровци, познавате и града ни. Какво ще им пожелаете? За момента Габрово така е моя дом, сега живея тук и си го приемам като дом. Пожелавам на абсолютно всички да са живи и здрави, да имат много късмет, много любов през новата година. Така специални благодарности имам към Илко Бояджиев. Така много съм му благодарен за помощта, която подава, за това цялото нещо, което го прави, че го прави с любов, с сърце. Искрено съм му благодарен. И човек с голямо сърце. Да, наистина. Пожелавам на всички просто да са живи и здрави на първо място, защото е най-важно и всичко да им се случва както искат. Така да бъде наистина. Илия, твоето пожелание и твоето усещане за Габрово, какво е? Моето усещане за Габрово, аз така вече го възприемам като дом. Ето, че намерих си работа. Колкото и да ми беше трудно, приех, че трябва да остана тук, поне за още някакво време напред. Неопределено е то, разбира се. Аз имам специални благодарности не само към Илко, ами към целия екип. Калян Каменов, Николай Манчев, Иван Митев, хората си знаят. Така аз мога да пожелая на хората едни весели празници, да много здраве, щастие и така късмет след новата година и определено да си дадат сметка, че тази употреба до нищо хубаво не води. Радвам се, че завърши точно с тези думи. Употребата до нищо хубаво не води, така че залагайте на хубавото, употребата не е от тези хубави неща. Аз благодаря и на двама ви, че бяхте мои гости. Използвам да благодаря и на всички момчета и момичета, всички, които работят в Център Свети Илия. На 5 декември отбелязахме Деня на доброволеца. Вие, освен всичко друго, помагате. Наистина, включвате се в много доброволчески инициативи, така че ви благодаря и ви пожелавам чисти и прекрасни празници. Благодаря на вас. Благодаря на Станислав и Илия, че бяха наши гости в студиото. Така завършва часът на Габрово днес. Пожелаваме на вас, скъпи слушатели, устремена и добронамерена сряда. Останете сега с Бумеранг FM. Часът на Габрово. Съвместно предаване на община Габрово и радио Бумеранг FM. Часът на Габрово. С най-актуална информация за региона.